чувах аз музики някой пях, душата ми видя безкрайна красота. Попитах аз, кажи, момче, кажи, чия любов гори в твоите очи. Танцувах аз музики някой пях, душата ми видя безкрайна красота. Попитах аз, кажи, момче, кажи, чия любов гори в твоите очи. Спомня въздухът на този град, той с пламенни целувки ме дари. Древни приказки изреждаш плак и радост пее в твоите гърди. Дори на сън очакваш любовта, родена в песента, тя трябва да живее. Макар и сам не чувстваш самота, щастлив си, че за теб едно бузуки пее. Дори на сън очакваш любовта, родена в песента, тя трябва да живее. Макар и сам не чувстваш самота, щастлив си, че за теб едно бузуки пее. Уважаеми учители, скъпи абитуриенти и ученици и гости на тържеството! Отново е май и отново настъпва един от най-вълнуващите моменти от живота на училището – смяната на знамените групи и изпращането на поредния випуск абитуриенти 2012-2013. На свое заседание Педагогическият съвет единодушно определи новите знаменосци: Димо Петров Петров, Марио Цветанов Хамбарлиев и Дико Димитров Йорданов. Господин Ташев. Знаменосци, хором, марш! Стой! Края! Гум! Сдай знамето!